Здравейте, аз съм Пламен и това е каналът на Lodux Estate и днес искам да ви покажа нещо, което се търси много на нашето Черноморие, а именно нови апартаменти без такса поддръжка. Този комплекс се казва Елит Несебър и трябва да бъде завършен до края на календарната 2025 година. Има двустайни и тристайни апартаменти от 55 до около 100 квадратни метра. Цената е приблизително между 1350 и 1400 евро на квадрат при завършване до ключ. Комплексът се намира на около 200 метра от хотелските комплекси Сол и много близо до популярния плаж Олимпийски надежди. Но нека ви покажа с дрон. За всеки апартамент има предвидено паркомясто и мазе, които се заплащат отделно. Апартаментите ще бъдат завършени до ключ, което значи, че ще има подови настилки, включително подово отопление. Баните ще бъдат облицовани и ще бъдат монтирани интериорни врати. Положени са вече ЛК инсталации, ВИК инсталациите също са готови. Също така, плащането е разсрочено до края на строежа, като на предварителен договор заплащате 40% от сумата, при завършване на сградата на акт 15 още 40% и при изповядването на сделката последните 20%. За повече информация оставям линк в описанието на видеото, където можете да намерите пълно описание на сградата, както и различните квадратури. Комплекс Елит Несебър предлага двустайни и тристайни апартаменти с различни разпределения и изложения. Останал е дори още един с морска гледка, така че побързайте!